Сега следва тема, любима на всички геймери, защото ще си говорим за изложение, за видео и настолни игри, но ще включим и образование. Гостуват ни Мария Маринова Алкалай и Хелиана Велинова. Да видим дали ще намерим пресечната точка на образованието и игрите. Добре дошли. Защо почваме тази тема? Защото на 2 ноември София ще бъде домакин на второто издание на Game Dev Day. Нали така? Събитие, което обединява изложение на създателите на игри и форум с лекции и работилници. Какво точно ще има така повече на този ден? На едно място ще се съберат хората, които обичат да играят игри и хората, които създават игри, за да пренасят знания и умения в училище. Нещо, което много хора наричат иновация, всъщност не откриваме топлата вода, защото 2024 година ученето не става през класно-урочната система. Ученето е онлайн, има платформи, има игри. Важни са ключови умения, които се развиват в реални ситуации. А най-качественото учене се случва, когато преживееш това, което трябва да научиш, защото емоцията се свързва с спомена и всъщност на теб не ти се налага да помниш суха факти, истории, събития, а имаш преживяване, което ти по някакъв начин отразило емоцията. Тук онова включване на тази дума геймификация или всъщност игровизация на образователния процес, който някак си прави нещата да бъдат и по-лесни, пък и по, как да кажа, и забавни, нали така? Абсолютно така е. Това е наша кауза на екипа на фестивала и на събитието, да покажем различни възможности, които преподаватели, образователни институции и въобще хора, които са в тази сфера, могат всъщност да направят много по-ефективно преподаването и затова направихме втория поток в Game Dev Day, който е на тази тема и сме събрали страхотни лектори, които имат много какво да покажат. Добре, малко примери, конкретика. Примерно стратегическите игри в история, в часовете по история, нещо такова. И не само в час по история могат да се правят истински преживелищни детективски мистерии. Представете си една ескейп стая, само че в класната стая. И вие, за да научите нещо, трябва да разшифровате код, да намерите артефакти, да разбулите някакъв ребус. Годината няма да бъде 1943, тя ще бъде цифрата, която отваря катинара, в който е кутията и в кутията има нещо друго, което е важно. Тоест преживяването и емоцията правят урок. Това възможно ли е всъщност? То се случва. Ма къде се случва? Къде сме били ние? А това си мисля през цялото Що време. Защо се родихме толкова рано? Късно. А не, рано се родихме, да. Да, да. Хубавото е, че има учители-пионери, които го позволяват. Хубаво е, че все повече и повече училища и образователни екипи и експерти се интересуват от това нещо. И че игровизацията присъства не само под формата на тези игри, които ви споменах, но има карти, има настолни игри, има стратегически игри, има видеоигри, електронни игри, платформи, гилдии, които се създават и в които твоята принадлежност към дадена гилдия ти дава допълнителни знания, които отново трябва да ги научиш по класическия вариант с учебник. Добре, че се учи най-лесно чрез игри и наистина е много старо, откакто свят светува. Бебето, детето се учи света, опознава света и играе чрез игри. Обаче, когато стане дума за новите технологии, за игрите, които играем на компютъра, екран, така, как това бива възприемано от родителите, които пък гледат да ограничат това? Това е екранно време. Разбира се, винаги има този страх, че детето влиза твърде много в една игра и че трудно може да бъде ограничено времето пред екрана. Но всъщност има изключително много образователни игри, които родители може да замени, ако говори с или пък игри, които развиват умения като мислене, логика, математически умения и прочее. Така че ако един родител първо осъзнава проблема, че детето има проблем, твърде много време прекарва през екрана и получава постоянно допамин, докато гледа поредното видео в TikTok или пък играе някакви игри, които не носят достатъчно стойност. Аз бих препоръчал родителя да замени или да пробва така да поиграе с детето, да разбере какво тази игра му носи, защо то се престрастява и стои толкова много време пред екрана. И оттам да се почне, първо да се признае, че има проблем. Тъй като ако примерно му вземете на детето телефона директно, то най-вероятно няма да реагира много добре и обикновено в днешно време децата толкова много информация получават непрекъснато, че те, когато няма тази информация, те се чувстват скучно им е. Аз много даже трудни, да, нещо еретично ще кажа. Сина ми е в 9-ти клас, дъщеря ми е в 1-ви. Не бих им ограничила устройствата, просто бих контролирала съдържанието и бих насочила вниманието към определени приложения, игри или платформи, в които има качествено съдържание. Защото да гледат просто видеа няма смисъл. Да, но когато гледат определени... Като ще киснеш там, аз ще кажа какво да гледаш.
може би не тя ще кажа, но предпочитам да имаш избор от неща, които имат добавена стойност. Защото ние не можем да спрем технологиите. Тези деца са digital natives, те се раждат с технологиите. Нали? Те ги заобикалят. Тоест, вместо да ги спираме и да ги укоряваме, нека да създадем съдържание и да платформи или да насочим вниманието им към това, което има добавена стойност. Коя от двете ще има лекции? Аз участвам в първия панел. Каква е вашата лекция? Игровизацията в образованието сме го кръстили иновация или добър стар познайник. Ами вие вече си го казахте. Еми да, освен всичко друго ще покажем няколко игри, които сме създали. Едната от които е на столна картова игра. Тази барабар. Същата, като Петко с мъжете. Да, барабар, Петко с мъжете. Това е много хубава. Не е ли турска дума? Не само, тя има, ние търсихме назад етимологията, оказва се, че идва от персите още. Персист. И означава заедно. И идеята на барабар е, че заедно спасяваме света. И играчите в барабар са изправени пред предизвикателства като война, пандемия, глад, суша. Има и малко по-фантастични стил игри, зомби, апокалипсис и гигантски паяци мутирали по улиците. И оттам насетне е разказване на истории и въображение. И когато въображението се отключи, не е трудно да говориш на чужд език, не е трудно да запомниш факти от историята, не е трудно да събудиш любопитството и да провокираш интерес към технологии и предприемачество. Няма ли обаче някакъв тънък момент и е опасност да объркаме кое е реалните факти и кое всъщност са измислените моменти тогава, когато обучаваме децата по подобен начин? Тук според мен идва добрия дизайн на играта, баланса, контрола, комуникацията, какво научи от тази игра, рефлексията на образователния елемент, а не просто дай сега да играем на игра, а се състезаваме заради самата игра. Кога и къде? 2 ноември къде? 2 ноември, Чистилището, София, от 13 часа до 9 вечерта, програма с лекции, панели, игри, демонстрации, уркшопи за учители, за родители, за фенове на игри и за хора, които София, просто са любопитни. София Game Dev Day. Нали така? Успех на изложението. На добър ви час.